разговор с вас, тогава водех сутрешния блог в БНТ, когато не помня кого бяха застреляли. Но веднага след случката с този застреляния човек, вие бяхте гост в студиото и тогава казахте: абе, те службите не внимават, но тук има един Брендо, който е всъщност новия играч. Това беше преди 6-7 години сигурно. Значи не ме надарявайте с такива знания, просто не съм ги имал. Нали? Съм сигурен в спомените си. Да, значи струва ми се, че се сещам за кого говорим, какво говорим. Ставаше дума според мен за Дешлиева или за Прянова, ми се струваше, беше името. И тогава, нали, се беше появило вече името на Брендо. Но не бих казал, че не съм аз човека, който, нали, ви го е разказал по този начин. Углубявате го. Да, добре. Okay. Тъй, какъв е въпрос? От кога се знае за Брендо, че е голям човек в... Ами, мога да ви кажа моята... Това, което на мен е, как за мен се е появило, при там многобройните дискусии, кой колко е голям, какво става с наркопазари и така нататък. Едно пишо чинге, така засегнато от всякакви такива мои дразнещи спекулации, каза: бе, и говориш тук, има един там, за който никой не се говори, не говори, и спомена името на Брендо. По-късно, като започнах да питам, така видях едно такова озадачаване, една дистанция от хората, които знаеха. И, действително, това ми направи впечатление, че е име, за което много не се говори, но това беше примерно, да кажем, 2006-2005, кажем. Да, значи си прав, че отдавна. Но Дешлиева бе застрелян на април 2006. Ага. Тоест, ако говорим за вашия спомен, той вероятно е от тогава. Сигурно. Въпросът е 6 години по-късно, защо този човек не е заловен, ако тогава вие сте знаели, висши ченгета са знаели. И какво всъщност, дайте да направим някакъв преглед на процеса, който тече в момента с... Нали, все пак доста... Какво значи знаене? Знаенето, вие също знаете много неща, те се появяват всякакви такива слухове, появяват се някакви имена, много често много от тези имена са спорни, много от тези имена са... Ако съм МВР и имам средствата и закона ме задължава да проверя. Така, казвам, че не, и дори да сте МВР, дори да имате големи ресурси, вие много често попадате на слухове, проблеми и така нататък. Не случайно ни се опитвате да, ако работите професионално, да имате сигурни източници. Тези източници се класифицират, има си схеми, по които се работи, работи се по цял свят така. Много често не се оказва, че точно едни много ненадежни източници понякога дават бъдещето. Какво се случва с Брендо, не знам, но вероятно времето ще покаже. Това, което в момента се случи, че се появиха западни служби, специализирани, които ни казаха: така и така, ние имаме такава и такава информация, вашия съгражданин го подозираме в това и това. Сега, дали това е така, времето ще покаже, фактите, които са събрани и така нататък. Сега тук да не питаме политически чия е заслугата за, нали, за залавянето на Брендо, защото, както става ясно, той е заловен по искане на чужди служби. Италианските. Да, аз бих коментирал по друг начин проблема. Значи, темата кокаин. Винаги така дълго време смятах, че това е доста страни от нас. Големите кокаинови пазари са в Западна Европа и Съединените щати. Ние сме един малък пазар, не е интересен, съответно нашите са граждани, така се каже. Не би трябвало да участват в тези пазари, защото там става дума за изключителни обороти, изключително политическо влияние, ако щете. И дълго време така вярвах, че това е така, докато не започнаха напоследък да се случват различни събития и започнах да си преподреждам ситуацията с началото на 20-те години и започнахме да се сещаме за тези случаи, като Кузман на кулата, Гослаков и така нататък. И заедно виждаме, че едни момчета, които като че ли от никъде влизат, и това се случва много рано, 91-2 година, т.е. няма юго ембарго, нямаме всичко това натрупване, това опит, който, нали, нашата
така наречена организирана престъпност на трупа в Западна Европа. Всичко това го няма и те изведнъж започват един летящ старт. И започнах да се опитам да си обясня защо това се е случило. Това не би трябвало логически да е възможно, нали, ресурсно възможно. И тогава... Само да кажа, сутринта прочетох, че пазара на кокаин в Европейски съюз бил 132 тона, по изчисления 40 тона му се приписват на Брендо, което е, да, една трета от общия. Значи от общия. Те се приписват на тази организация, тази, която участва. Да, така да не го надаряваме с някакви... Всъщност ние не знаем достатъчно, дори в момента. Аз друго исках да кажа, че тогава, като реконструирах, така като си подредих фактите, възника въпроса защо е възможно това и какво точно става. И се сетих за едно разследване на една цигарена компания, която от мултинационалните големи, което обясняваха началото те как са влизали. Както знаете, те всъщност продаваха незаконно на нашия пазар, т.е. организираха си структурата през Гърция, след това през различни безмитни зони влизаха. И в един момент половината от пазара в средата на 20-те години беше на големите мултинационални компании, които продаваха незаконно България. Контрабандни цигари. Те си организираха структурата. Там имаше един такъв интересен феномен. Обясниха как там се извадили 2-3 такива от нашите известни играчи, защото са се забъркали с кокаин. И след това още един факт към ми направи впечатление. Един, така, няколко наши уражени търговци, които се казват, че продават в Латинска Америка оръжие. Значи, знаете кой е продавал оръжие? Тоест, говорим за един друг тип структури, които са много рано, още, значи, по времето на сандинисти, така, политиката с Латинска Америка, се оказва, че ние сме имали някакви структури, които са били държавна политика и се е случило същото, което се е случило и с хероина, и с амфетамина, просто това са има разработени канали, да. Приватизирани стари канали. Където е текло, пак ще тече и така нататък. И логиката е действително, не, това е чиста спекулация, нали, нямаме никакви факти. Логиката е вероятно, ако вие продавате в Колумбия оръжие на някаква там революционна армия, с какво си плаща тя? Те с нещо ще плащат, естествено. И изведнъж вие получавате огромни количества и се превръщате в фактор в западноевропейския пазар. Да. Това е историята с Гриша Ганчев. От кокаина към захарта. Ами, аз мога да спекулирам, нали, отново. Да. Това, което мога да коментирам, не конкретния случай, мога да коментирам проблема ДДС, организираните ДДС измами и преченцето, което го наричаме захар. Значи, организираните ДДС измами са една огромна тема и са тема не само в България, тема в Европейския съюз. Там, където имате ДДС, това е факт, нали, в Западна Европа. Става дума за огромни обеми. Сега, по самите оценки на НАП, искам да кажа, че единствените, които могат реалистично да сметнат нещата, са НАП, защото те седат върху данните. И бих казал, че едно от малкото места в държавата, където действително има капацитет, е някои от аналитичните отдели на НАП. Т.е. според техните сметки, ДДС измамите, организираните, пак повтарям, защото неорганизираните са числото много по-голямо, става дума за 700-800 милиона годишно. Mm-hmm. Значи, представете си, при нашия брутен вътрешен продукт, какво означава 700-800 милиона годишно. Сега, захарта не е първа в тези 800 милиона. Тя е някъде доста назад. Ако погледнем сметките на НАП, става дума... То това е интересно. Защо захарта, която първо не е първа, второ Гриша Ганчев е достатъчно видим човек? Това не е Брендо, който се е крил някъде под дълбоките камъни в реката на престъпността. Този човек е видим, дейността му е видима, проверима е, била е проверима през цялото време, в което той е работил. Защо сега той изведнъж гори, грубо казано? Ми не... Не мога да ви дам този отговор на въпроса. На въпроса мога да ви кажа, че така, моето наблюдение е, че НАП работеше върху захарта поне от година и нещо. Защо захарта? Ми захарта е много удобна. Значи, тя е квотирана, два големи играчи са в този пазар. Съответно... Кой други? Нали, говорим имена, всеки може да го провери, кои са двата големи структури в захарния бизнес.
Не, то е интересно, защото сега единия като да, понася да, такива удари, очевидно другия играч печели, се възползва и печели. Да, да, възможно е да печели, но според мен захарта е действително възможност. Сега, ако искате да правите връзка с някакви по-такива мащабни неща, примерно може да го свържете и с кокаин, ако искате, защото къде имате внос на големи обеми от Латинска Америка? Защото така, как внасяте от Латинска Америка? Като внесете примерно вино, това ви строи малко странно, нали, от Латинска Америка, но ако внасяте нещо, което традиционно минава в големи обороти, тя от Латинска Америка, България не внася много неща. Примерно тя внася месо, внася тютюни. Не знам дали знаете, че огромния пълнежа в цигарите е всъщност от внос на българския вкус, ориенталски тютюн. Внася захар и да кажем още едно-два неща. А че ако вие искате да криете някакви количества... Бели прахообразни количества. Да, може да правите така. Но разбирате ли, ние така, ако започнем да си фантазираме, може романи да пишеме, но това не става за съда. А кои са другите сектори, които казахте, че захарта не е най-отпред на ДДС измамите? Ами номер едно, и това за мен е, според мен, абсолютно доказуваме покъде, е строителството и по-скоро да кажем комбинацията строителство-туризъм. Значи там, където имате възможност да завъртите схемата, защото тя се състои, тя в крайна сметка много проста. Нали? Имате един фиктивен търговец, бушон и брокер. И всъщност големият проблем е, че вие много трудно може да докажете тази връзка при организирането. Тоест брокера си тегли ДДС-то и каза, мен не ме интересува, аз съм си го купил легално. Докажи ми, че аз съм свързан с началото на веригата. Едно изречение като политически анализ на това, което се случва, ако такъв може да се направи. Искате да ми кажете, да ме попитате защо се случва това? Да, искам. Значи, тук има много отговори. Аз ми се струва, че нормалният политик би трябвало да каже следното. Нека си работят службите, нека си работят данъчните. Ако нещо изкочи, аз не мога да отговарям за човека, който е видим, на който съм му открил автомобилен завод и така нататък. Това си е проблем на... И това според мен е нормалното поведение. Сега, естествено, вие винаги може да, ако сте в една държава като нашата и при която имате влияние, винаги може да спрете този процес. Така. Факт е, че той не е спрян. Сега от тук нататък следва спекулациите. Защо не е спрян до сега без прииране? Що единия не е и така нататък. Да. Но отговора, нали, ако аз съм на място, на който трябва да защитава тази гледна точка, ми за този имаме доказателство. Значи имайте предвид, че... А ако се окаже, че няма? Сигнали и така нататък. Вие започвате някакъв процес. Сега, дали прокуратурата там си докаже обвиненията и така нататък, това ще го видим, ние не го знаем. Ние знаеме преразкази от медиите. Добре, да. Така ще свършим. Благодаря ви. Благодаря. Тихомир Безлов беше с много... Вие ги нарекате.